и безапелационно и безвъзвратно падение. Това е лицето Матакиев. Лицето Матакиев, един модерен, аз се чудя дали трябва да го приличиме на Ботев и на Каравел. Не, може и на Жан-Клод Ван Дам. Може. Да, би било окей на Жан-Клод Ван Дам, защото Жан-Клод Ван Дам също вече благодарение на Европейския съюз и на нашето приятелство с всякакви видове чикиджи, говорещи други езици, освен в смисъл да разположим. Не, чикиджи по принцип е политически некоректен. Чикиджи по принцип е, да, политически некоректен, но аз имам предвид, да, има едни такива хора, които живеят в едно такова място, дефинирано от древните гърци като Европа, защото те не го казват В, и има други говорни дефекти. Това е най-малкият проблем. Мисля, че древните гърци, така както и съвременните гърци, нямат нищо общо с какво би било. Качествените и количествени натрупвания. Ние сме все още различни в сферата на количествените натрупвания. Имат едно... Благодаря за уместния фон, апропо. Продължаваме с едни такива френски вметвания. Апропо, такова фон и Madame et Messieurs. À votre attention, monsieur surréaliste, monsieur les nouveaux Borisviens, monsieur pas Werther, monsieur pas du tout Werther, monsieur pas du tout Werther. Взимай микрофон, ще продължавам да говоря. Не знам, в смисъл след тази интермедия може малко да така се осме XXL. То в общи линии това ще бъде. Значи по принцип аз, тъй като съществуват едно списание, ми се ще госпожите или госпожата? Значи за да не седна във вас, предпочитам да стане, защото аз трябва да седна на стола, иначе не мога да отворя списание. Мерси, извинявай. Значи, по принцип, аз бях напуснал Рамбо 13, но става дума, че по принцип Васил вчера ми се обади и каза тук, нали, че ще има някаква изява. И аз изнъж осъзнах, че по принцип да членуваш в Рамбо 13, това е до живот. Примерно, само да имаш дете, не можеш да се отървеш от него, дори да е някакъв копър и някакъв изрод. Поради което аз нямам никакъв друг шанс, освен да прочита нещо. Значи това, което ще ви прочита, тъй като не ви уважавам особено, от преди 10 години. Осъзнавате ли какво значи това? Не знам, предполагам, че някой от вас преди 10 години изобщо не са съществували. Значи преди 10 години аз бях изключен от университета за вербална агресия. Става дума, че предполагам, че съм единственият български студент изключен за такова нещо. Значи ако бях в Америка, просто щях да имам много пари само благодарение на този факт. Тъй като съм в България, трябва да се занимавам с вас. Тоест да чета тук пред някакви 10 олигофрена, от което да кажем просто едва ли ще имам някаква полза. Но няма начин, трябва да влачи съществуването си. Така, нали, в България по принцип всеки влачи съществуването си. Тоест на хората не им стиска да се самоубият, трябва да съществуват. Нали, поради което няма начин, тук съм. Значи защо съм тук, нали, като личен мотив? Тук съм, защото по принцип аз съм, нали, като цяло много съм зле. Но става дума, след като вие сте пред мене и ме слушате, значи ме и по-зле от мен. Нали, поради тази причина съм тук и мисля да ви прочета, нали, това есе, за което бях изключил от